Това са всички мобове в този мод. Много имаме. Това е всичко. Бум. Бум. Първи моб е Микаел. Той е стуховит. Не е много. Бум. Сега е Дрейк. Дрейк е същия като Тоня. И Демогор. Нещо. Изглежда страшен. Много бърз. Да. Не е много страшен. Саймон Хениксон. Това е просто, да, ви знаете. Слендърмен, малки и любимото му. Голдспалник. Да. Whiteface. Springtrap. Тоже и аз, бе. О, мага. Върнете ми в инвентарите. Същото е това. Такова малки грозни. Да. Също е това. Бум. Бум. Аз обичам спините. Аз обичам. Така. Той изглежда като нормален човек, само че вещица. Това е един човек. Това е просто един натъп. Всичко знам английски. Соник XC максимум вече от това. Това изглежда Майнкрафт. И той лата изчезна. Така. Ратман. Това е ужасно, бате. Това е мишка още една. Мишка. Смайл Дог. Това е на пуче просто. И Гастер. Да. Той това прави. И също не е това. Нормален човек, както винаги. Това е психопата. Това е психопата. Да. Това е следващия. Това е за нагоре. Дейсън просто. На кой това? Това му брат сигурно. Big Daddy. Little Sister. Окей. Вижди го, бе. Това е такова меличко, да. Not dear. Да, бе, го на фон, се извинявам се. Nemesis. Уау, без силата. Следващите са тези яйца. Както първи на Survival. Какво е? Dear Mask. Приятно. Това какво беше? The Life Form, Гънна. Facehugger. Да, тя не го обича. Jeff the Clear. Cloud Dogs. Нали виж Jeff the Killer. Бе, Silent Head. Оуи, фак, те се бие, бате. Той нещо дропна. О май гад, Silent Head убие всички. Да си. О май гад. Йо. Това е психопата. Така ще пробваме един Silent Head. Алкай. Silent Head ще ми пише в чата ужасно. Това ще го запазим в края. А дай си бъде съм да стоя. Бум. Оставя ми още малко яйца и приключваме. И в края ще сложим на Survival срещу 100 Сал.
Чаки. Аз съм виждал чаки, ама защо толкова малки, толкова сладък? Какво това бе? Това е OP, бате. Лака ли? Фил 228. Екси. Това е динозавър Екс, бате. The Rolling Giant. Да. Следващите са тези. Първо имаме картунки. Аз съм виждал картунки. Iron Kid Demon. The Man in the Suit. Това е бата... Това изглежда като Дило. Селеби? Това е. Не бе, това е само като покемон. Англия. Уоу, бей от мен бе. Аз не видел, не тебе. Балди. Май се отступи нека. Поспадно тук що бе. Садако. Бате, по-спадно тук що бате нека. Оу май, това е бос. Това е бос. Това е бос, човек. Следващия там е тигър. Мати е играл доста, така че знае това. Федър и Неоплон. Сега ще слагаме психопата Неоплон. И ще опитаме да го убиеме. Давай, бийте се! Аз ще да бийте на това време. О май гад. Ще ми екрана. Набе, не тебе, слайн. Обаче слънце на екран! Помощ! Предъл. Умах заради предъл. О май гад, човек! Чакай! О май гад, картункет, когато бие, това ли става? Бабе! Ето бе. Ей, бос! Бате, помощ! Демон! И също. Бате, моля, и... Не, аз съм Дани, не съм... Да, това съм. Да, аз съм Дани. Помислим, обаче помисля, че аз съм коза. Аз съм коза. Пиши в коментарите какви други модове да използвам аз. Това е най-гарантирания мод. А от мен